какво ще учат студентите в програмата? За тия 2 години, първата година ще минат през малко по-теоретични предмети, които зачоплят математика, устройство на енджини, история на игрите, малко теория на логиката. Ще имат възможност да работят и по практически занимания в Unreal Engine във втория семестър. Като идеята е първата година да придобият достатъчно познания за теорията и практиката на Game Development, така че директно да могат да се постъпят на работа като джуниор програмисти в повечето студия в България, а и по света. Понеже ние сме на доста високо ниво по световните стандарти българската геймдев сцена. Във втората година ще има също доста мастер класове. Там вече се разделят на 2 основни трака: мастер класове и практически занимания. Това е първия семестър. Втория семестър приключва с групов проект, в който участват всички дисциплини от Arc Academy. Гейм дизайнери, 3D артисти, 2D артисти, концепт, партикъл и ефект артисти, плюс програмистите, които ние ще обучаваме. Всички заедно ще формират екип, който ще направи една игра с долу-горе по историята, както виждаме, както завършват проектите на другите випуски, с професионално индустриално качество, така да се каже, едно завършено ниво, което най-спокойно може да бъде даже и продадено в Steam като готова игра.